Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Започвам с въпрос на Краси Желязков, който пита дали Михаел Шумахер също няма вина за инцидента с Айртон Сена, 26 години, от който се навършиха съвсем скоро. Темата е много дълга, много детайли има в инцидента на Айртон Сена, но аз не мисля, че със сигурност вината можем да стоварим върху Михаел Шумахер, върху неговите действия, върху това, което той направи в предходните две състезания, ако щете, и в самия уикенд за Гран-при на Сан Марино. Това, което би могло да се отбележи като компонент в цялата ситуация, е движението на Михаел, намалената скорост зад автомобила за сигурност, факта, че вероятно температурата в гумите падна оттам, налягането се промени, че имаше някаква промяна в самия асфалт при отиването към Тамбурело, че вероятно причина би могла да бъде и сменената кормилна штанга, за която също сме говорили неведнъж. Не на последно място има много теории за това, че автомобилът просто не се е подчинил на движението на Айртон заради разликата в аеродинамичната конструкция на Adrian Newey спрямо работата на механичните компоненти на окачването, защото в този автомобил през 1993 година работеше активно окачване, което беше в пълна хармония с аеродинамиката. Един куп елементи са, които действително, според мен, биха могли да бъдат определени като причина за самия инцидент, но тъй или иначе няма абсолютна яснота. Много също така дълго беше коментирана темата за това, което самия Айртон е правил в продължение на няколко години, бих казал, преди това, с контрола над собственото си дишане, на тялото, на мозъка, на всички тези елементи в управлението, които го правеха Айртон Сена. И в един момент имаше много така сериозна теория за това, че едва ли не е загубил съзнание преди да излети автомобила към пистата, вследствие именно на тези подготовки, които прави, за да рестартира на преварата. Тъй не, че за мен всичко това, което стана с Айртон, беше следствие на ръката Божия. Нека така да го кажем най-пряко. Аз никога няма да забравя, мисля, че съм го разказвал неведнъж, но бях в Уилямс през юни месец 1994 година и един от механиците, буквално със сълзи на очи, показваше според това, което те вече бяха анализирани, какво е станало с Айртон. И казваше: хора, ако той се беше ударил 5 см по-напред в стената или 5 см по-назад в стената, той щеше да е жив. Защото пряката причина за смъртта е късването на парче от горния носар, забиването точно тук в визиора на каската, в точно определена позиция е влезло това парче до мозъка на пилота. Ако беше малко по-встрани, каската щеше да го отбие, да оцелее. Когато нещо има да се случва, то обикновено се случва. Така е с много велики хора в много велики области. Тъй, че за мен сега да се поставя акцент върху това, което Бенетон са правили, това, което Михаел е правил, да се допълнително натоварва примерно екипа на Уилямс, Франк със сълзи на очите, още тогава си спомням, каза това, което мен най-много ме болеше във всичко това е, че Айртон не изпита в нито един момент удоволствие от моите коли. Той дойде от Макларан след толкова много години, след толкова много разговори, които ние имахме, защото те започват 83-та година да преговарят за евентуалното участие на Айртон в Уилямс след първия тест на Сена за отбора, но няма къде да бъде ангажиран още все пак 84-та година, неговата първа година в Формула 1. Той отива в Толман. В следващия момент, вече в развитието на кариерата му, няколко пъти стига до възможност да бъде ангажиран и има други фактори, които не позволяват. Чак 94-та и то 94-та с една кола, която се наказва тогава на приятелката си в нейната книга, много хубаво описан този момент на Адриана. Казва: тази кола просто е
страшно трудна за мен за каране. Тя е трудна, защото тя е абсолютно заради мерките на Макс Мозли за намаляване на скоростта, ограничаване на опасността. Реално от пистите колите станаха в един момент крайно, крайно опасни. След психическия шок, който изживява самия Айртон със смъртта на Роланд Ратценбергер предишния ден, някак си всичко се събира в една точка и това е точката на пречупване. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.